Какво става, хора? Сега ще ходим да караме на пистата на мотори. В момента е 2:16. Карахме, направихме някой скок. Сигурно може да има кадри. Аз май съм снимал. Чакам с едните момчета, те са малки, ама чакаме едния, понеже отива при приятелката си го пака. И той няма идва с нас. И чакаме още едно момче. То би трябвало да дойде той, аз има много колело на им приятел колелото старото взима. 1C1, той днеска би трябвало да го вземе и да дойде. Но не съм много сигурен. Сега ще изваждаме краставицата и ще караме на пистата. Направили сме един фалшив скок, защото една бабка дойде. Оп! О, митко! Това е където на дърчогата. Къде е Никола? Къде си напомпи гумата? Аз напомпи. Абе, го е бъв майката това, бе! Друга... И така, хора. Сега ще ходим към пистата. Тя е тук до нас. Там са хората. Някои хора няма ги има днеска. Питки. Учето, но ще дойдат още други, понеже сега има две нови момчета там и като цяло да, маля, аз не мога да купча. Само трябва с тако да си изчистя малко парчета, че няма за купчаване. Опа. Аре, защо не мога да го пчея левия. И сега ще ви покажа какво сме направили много по пистата. Сега ще скочвам. Оп. Опа. Мале, ще ми паднат гащите. Опа! Майкъл! Все хора, ще пускам. Правим цяла. Само да тръгна де. Оп! О, насълчика ми се очите! Аре бе! От тук ли сме? Ай, без аварийно. Ай, без аварийно беше. И аз няма бързам. Оп, молитва! Мале, тук на молитви. Тук
това дам го скочих. Тук втора ще я хвана, ма прескрих макарон. Литкам, не спирам да литкам. Има го записано мен. Давай, Гошо, давай. Оп! Мале, аз дори не го хванах. Кейс. Аз на оня най-горния дроб на молитви го карам. Даже го има заснето. Карам на молитви горе. Ники. Това го има цял снима, момчета. Ще го стегна като стигна. Ай, надолу. Не бе. Момчета. Без аварийно. Оу! Абе, чакаме се долу, бе! А, курва ракета! Уи! Уи! Ба, кой умник се сла колата тука, бе? Уи! Оп! Опа, това беше.